Здрасти. Еха, здравей, взех ти кафенце. О, мерси. Какво стана с нощни, Вики? Нещо не се почувствах добре и преди да припадна, се прехвърлих къщи чрез магия. Добре, а защо не ме потърси? Всичко наред ли е? Почувствах се много слаба, все едно силите ми изтичат. Момичета, трябва да примамим Теодора. Защо? Какво е станало? С нощи някой отвлякал Михаела и трябва да намерим. А и също Чарли е върколак. И също така убихме чичото на Чарли. Нека да спрем с глупостите и да намерим Теодора. Това е по-важно. И как смяташ това да стане? Ами Чарли, него какво ще го правим? За сега това не е важно. А и нали Ангел е с него? Именно, че и Ангел е с него. Знам как да я примамя. Как? Аз се сетих. Ще умаеш. Все пак не летя тук за теб, братко. Да, точно. И после ще я нападнем. Не мисля, че това е добра идея. И защо така мислиш? Защото тя не е толкова наивна, че да се хване. Моля те. По-добра идея ли имаш? Стига, хора, това е най-добрият ни план за сега. Си мислите, че ще стане? Теодора! Ах, моите сладки момченца. Искате да знаете къде е Михаела ли? Къде? Не смей да ни излъжеш, иначе няма изобщо да съм мил. Ау, колко ме е страх. Ами не знам, може наблизо. Или пък не чак толкова наблизо. Кажи ни! Ако не искам, какво ще направите? Аз ще се постарая да умреш мъчително и бавно. А какъв си романтик. Теодора, стига! Няма какво да ви лъжа. И без това пред него нямате никакви сили. Няма как да оживеете. И откъде си толкова сигурна? Защото моя любов, тя вече е в ръчичките на Джейсън. А кой е Джейсън? Джейсън е един от най-мощните вампири. Той от древните. А за какво му е Михаела? Преди 500 години накарах един вампир да открадне нещо от него. Нещо, което му трябваше. И аз му трябвах, но успях да избягам. Искаш да ми кажеш, че ти си бягала от него близо 500 години? Ти представа си нямаш какво е той. Ще те използва до край и когато вече не му трябваше, ще те убие. Къде е той сега? О, миличко, на те вчера ти пораснаха зъбките, днес искаш да се изправиш срещу най-силния вампир, така ли? Какво си откраднала от него? Един камък. Какъв камък? Лунен камък. И като му го върна, ще съм най-сетне свободна. И повече няма да мисля за него. Ах ти малка! Каква? Не познаваш древните. Ще прехвърлиш всичките ти проблеми на нас. Ако не го направя, той ще дойде за мен. Ако трябва да избирам между мен и вас, много ясно, че ще избирам мен. Мементо мори. Мементо мори. Мементо мори. Момчета, бързо! Камъка може да пея. Мементо мори. Миличка, вече имаме и камъка, и теб. Сега ще направим размяната. Мементо мори. Мементо мори. Много се притеснявам за Чарли. Какво стана вчера? Не знам, не беше на себе си. Никога не го бях виждал такъв, наистина. Много ме притеснява и мен. Аз ще днес ще ходя да го видя. Изключително странен, не повярвай ми. Не знам дали искаш да ходиш. Надявам се всичко да се оправи. А с Михаела какво се случва? Все още я няма. Още я няма. Беше ли в полицията да попиташ къде е? Спокойно погрижили сме се. Трябва да дойде при нас съвсем скоро. Не мога да стоя и да бездействам и нищо да не правя, да не я намеря, разбираш? И искам да дойда и аз. Аз сега мисля да отида при Чарли. Наистина искам да видя какво се случва с него. Надявам се наистина всичко да се оправи вече. Моля, ти имам доверие. Да. Спокойно. Добре. Хайде. Айде. Чао. Чао. Събуди се, слънчице, събуди се. Сигурно се шегуваш. Спокойно, и на мен не ми е приятно да съм тук с теб, вместо да помогна да намерим Михаела. Защо просто не си го признаеш, бе? Кое да призная? Това, че мислеше, че аз съм влюбена в теб, обаче бях влюбена в брат ти, а сега момичето, което ти харесваш, отново е влюбена в брат ти. Колко тъжно, нали? Ако мислиш, че тези думи биха ми повлияли по някакъв начин, жестоко се лъжиш. Тъжното е, че си мислиш, че някога нещо може да стане между теб и Валентин. Тъжното е, че ти никога няма да си с него, миличка. Знаеш ли кое е тъжното? Че Джейсън сега като убие Михаела, той няма да има друг избор и ще се върне отново при мен. Това няма никога да стане, защото аз ще се погрижа тази размяна да се осъществи. И не Михаела ще умре, ами ти ще си тази, която ще умре. Човек писна ми да бъда безполезен и да не се дописва по моето мнение. Аз също съм отвратително от това нещо. Абсолютно никой за нищо не ме пита и не ми казват, не ми дава никаква информация, наистина. Ужасно е. Най-малкото, което си, е безполезен. Ти винаги се опитваш да помогнеш на хората, дори и те да не искат твоята помощ. Вижте. Ками.
Защо не мога да те прегърна? Да кажем, че животът ми не се стече така, както очаквах. Какво искаш да кажеш? Значи ти ми се сречевите. Може и така да се каже. Как стана това? Дълга история. Това, което ти тръгна да казваш, ако не бях усетила, че не се чувстваш добре, нямаше да дойда. Човек, аз се чувствам добре не е само заради историята с Михайла, заради всичко, което се случва. Наистина е отвратително и не знам какво да правя. Единственият човек, който беше важен за мен и който ми даваше някаква надежда, беше ти. А сега те няма. Ако можех, щях да хвана ръцете ти и да ти кажа, че си пълен глупак. Защото това, което правиш, винаги да помагаш на хората. Независимо от това дали го оценяват или не, ти винаги си бил добрият брат. И трябва да го помниш. Кажи ми само едно. Как умря и болеше ли? Това няма абсолютно никакво значение в момента. По-важното е, че мога да се върна. Обещаваш ли, че ще се върнеш? Обещавам. Супер. Но не прегръщай, защото няма да можеш. Ще кажа. Трябва да кажем на другите. Те трябва да знаят. Да кажем, че някои от тях вече знаят. Кои? Как така знаят? Няма никакво значение. Ками. Сега, важно е да тръгна в този момент. Разбра, че вече не съм сред живите и А къде искаш да ходиш? по-добре е за теб да не знаеш. Предадох информацията, която трябваше да ти предам. Вярвам, че ти помогнах както можах и сега е по-важно да поработя върху това да се върна. Къде ще се върнеш? Къде отиваш? По-добре е за теб да го знаеш, пак ти го казвам. Защо? Кажи ми. Може да съм умряла, но все още съм ти сестра. А сестрите не споделят тайни. Ками, почакай. Екзотербин лак. Иновация против гъбички с доказан ефект. Лекарство за възрастни без рецепта. Преди употреба прочетете листовката. Здравей, бабе. Бабо, има ли как да се увеличи силата на една вещица? Разбира се, че има, но това носи големи опасности. Чакай, ти ли искаш да увеличиш силата си? Моля те, бабо, кажи ми, ще рискувам. Все пак става въпрос за приятелите ми и най-вече за Михайла. Какво се е случило? Мога ли да помогна аз с нещо? Ами беше отвлечена от древен вампир. Нито знам какво ще правят с нея. Просто искам да й помогна. Помогни ми, бабо. Добре, слушай ме внимателно. Трябва да отидеш на едно специално място в гората, където преди време са били изгорени 100 вещици. Там, на това място, ще можеш да се свържеш с тях и ако те решат, могат да те дарят с техните сили. Това място е пълно с тяхната сила и ти можеш да я получиш, но трябва да те предупредя, че в природата има баланс и всяко действие има последствия. Добре, ще го направя. Искам да се пазиш, моля те, и задължително ми се обади, за да разбера как си. Обичам те. Чао, чао. Мисля, че това е мястото. До най-старото дърво, където хиляди вещици са загубили силите си. Estribilurius agictes, pacha, mam, atarabia, oida, extamach, tierra, pacha, mama, brujas, por favor, brujas, ayúdame, quiero fuerza,
vuestra fuerza para mí. Умиче, сигурна ли си, че искаш нашата жизнь? Ще ти ги дадем само, ако наистина ги искаш. Но знай, че единственото ни е условие да запазиш баланса. Сигурна съм и, че искам тези сили ще ми помогнат да защита приятелите си. Тогава ще ти дадем, но знай, че трябва да може да не издържим. Сестри мои, мога да се справя, да поема вашите си. De la tierra, su amante, tierra, madre, a mí.